Петимата от крадците бяха заловени в 4:30 сутринта вчера при акция на МВР в курорта Свети Влас, пише неделния стандарт. Точно като в хита Жега, полицаите издебнаха апашите по време на удар. На муската на бандата този път се оказа строителен бос. Полицаите закопчаха гастрольорите на излизане от луксозната къща на милионера. Униформените останаха изумени от супер скъпата техника на крадците, с която те са пробивали всякакви охранителни системи. Основно действащо лице се оказва затворнически надзирател, който получава ценна информация от пандишчии срещу наркотици. Сред арестуваните е и бивша барета. Ето още теми от първите страници на неделните вестници. Чупиш седалка, забравиш за стадиона е водещото заглавие на Монитор. Това предвиждат промени в закона за футболното хулиганство, които се очаква да бъдат гласувани в парламента през октомври. В тях е заложено всеки, който се изправи пред съда за подобна проява, да излиза оттам с забрана за посещаване на спортни мероприятия за няколко години. Това е най-голямата сила на този закон – да ги отделиш от любимата им среда. По този начин и останалите ще бъдат по-дисциплинирани. Това обяснява пред Монитор Антон Златанов, началник на групата хулиганство, екстремизъм и спортни мероприятия в столичната полиция. Ако промените на закона влязат в сила, то наказанията на заловените ще бъдат още по-тежки от досегашните. Освен забрана за посещаване на спортни мероприятия, се предвижда и полагането на безвъзмезден труд в полза на обществото. Той ще е от 80 до 320 часа, а за повторно нарушение може да скочи до 480 часа. Вестник Труд ни предупреждава, че нова глоба тегне над главите на повечето шофьори. Ако по стъклата на автомобила си имате лепенки за пасивна маркировка по автокаско или друга услуга, свързана с застрахователя, рискувате санкции от 50 лева при проверка от КАТ. Глобите ще се налагат от 6 октомври, когато влизат в сила промените в Кодекса за застраховането. Застрахователни брокери и лизингови компании вече изпращат на своите клиенти писма по електронната поща, в които ги съветват да махнат на време лепенките, за да не бъдат санкционирани. Идващата зима ще е по-топла, казва за 24 часа климатологът Симеон Матев. И още след хладен октомври се очаква циганско лято. Големият студ пак ще бъде през февруари, прогнозира той. От страниците на 24 часа научаваме, че магнитният апокалипсис, за който медиите доста говориха в последните дни, ни се размина. Най-прецизните уреди на НАСА отсетоха по-скоро слаба слънчева активност. Това е съобщил за вестника Васил Желев, астроном от обсерваторията на Софийския университет. Противно на тревожните очаквания, Слънцето се оказа с съвсем малко петна. Вярно е, че от няколко месеца сме в период на повишена слънчева активност, което се случва веднъж на 11 години, казва Желев. Слънцето обръща магнитното си поле. Северният полюс става южен и обратно. Така магнитното поле се обърква и се получава слънчеви петна, зони с повишено магнитно поле и с по-ниски температури. Те излъчват заредени частици, които, стигайки до Земята, се сблъскват с нейното магнитно поле и предизвикват магнитни бури. Какво още пишат вестниците, ще чуете и в прегледа на печата в 6:30.